Хиляди купи в Brawl Stars. Имаш, да, най-важното има 70 въпроса. 78. 78. Да сме по-точни. Хайде, тапаци ми ответе си. Аз сега всички мълчат. Който преговори е обратен. Или обратен. Човек. Този човек, който ме следва, няма да каже корона, ти си много гаден човек. Мъкни ме. Защо? Тъй, Така. слушайте сега много внимателно. Никито фейкна шибания таз с кръгчетата Никито е, ако искате ми вярвайте. И аз съм за Никито, защото ме преследваше. Никито ме преследваше през цялото мълно време. И аз съм за Никито. Искаш да кажеш, че аз като бях с Теодор, все едно съм го преследвал и Теодор да обвини мене, така ли? Не, като Чакай, тя, Ники, веднага почва да ме преследва като мръсна мастия. Ники, И мене тъй. Буквално и мене Ай, тъй мокнете Никито малко, е. бе. Мокнете малко, бе. Ники, Теодор е като искаш кажеш. Ники! Абе, Той е по-стрес, аз се сърдя на вас. Не. Аз сега гледай как той не е импостър. Ала? Опа, Симо, Ники, защо пък ги фейкваш таскове тогава? Не, брат, аз те не следвах, аз просто бях направил тази, което следвах. извинявам се. Не, без това. Извиняй, брат, не дейте и фейква таскове пред мене. Не бе, аз без това излизам от банята с обличам, така че... Обличи се на спокойствие, сега ще играем. Кат маже. Да. Този... Не, нищо не. Мълча. Аз ще следвам да го какво. Че как? Знаеш специален. Знаете ли какво, който проговори е fucking гей маняк, секс да не види цял живот? Low day, Това е ядуня. Да, е буквално. Чакай малко. Добре, си тасковете. Малак видях го, ама няма чел. Не. Do not do it. Do not waste the button. Аз съм готов с таската, така. Yes? I mean, it's task with.
Мой ден си ги минал. Да, мини си ги. Аз съм направил по-малко таскове, защото сме по-малко хора. Аха. Я. Кога? Да смълчите малко братленца. И момичета. Как ще даем? Който проговори сега да Как не ще видиш. даем? Тихо, Таня разказва история. Някой да отива горе. Айде бе! Опрете го това долу! Бах, я очи си се. Беше убил. Теодоре, защо направи това, което си бях направил аз? Теодор ми отмъсти. Теодоре, ти ми отмъсти за това, дето те гледах на радиатора. Да. Това, дето те гледах как се мъчиш на радиатора. Само да въпитам нещо, тъпи идиоти. Защо казахте да отиваме на горното? Ако бяхте казали отидете на долното, ще да отида и да репортна. Аз казах отидете на долното, защото видях малко тежко след. Къде е ляда, бе? Къде е ляда? Някой идиот се извика, отивайте на горното, тапаци. Това беше Додо. Ето. Време е за старт. Теодоре, аз казах ли бе? Сега още един гол и аз по скоро вкарва хетри. Абе, няма да има хет-трик, ти казвам. Има време за още. Ако говорите за Among Us, докато играм да ви съхнат. Ако нямате такива да ви пораснат, да ви съхнат. Додо е. Дори плик Imagine да кажеш Додо е. Брат, ти седеше 5 секунди поне за да направиш слайп карт. Маняк, 3 пъти Аз го... го правя повече време, И на всичкото отгоре, преди това седя 2 секунди надолу в админ, което е втори таск. Аз гледах брат ми дали. Не мисля, че е Додо, аз Това мисля, не че е Додо е достатъчен Соп. евиденс. Добре. Мил е... Иляна, защо го ползваш, човек? Момчета, слушайте моите думи. Аз ви казвам Додо е. Ако съм аз, майка че ще умре. Стапа. Това беше много Да, агресивно. на нищо не вярваш. Ето виж, той изпитва агресия към мен, иначе е той. Ако съм аз, майка че ще умре сега. И сега в другата стая нещо се случва.
направи нагоре-надолу. Къде? Ясно. Къде? Точно в коридора между Navigation и това. Чакайте, вие как се казваше? Между Navigation, но H2O и Weapons. Ага. По средата точно. О2 бета, пак не H2O. Какво? Така. Не е ли Аз съм буквално до Lower Angel. Ако искаш ще ти прача скриншот. Да си кажа мнение. Така, аз с Теодор бяхме, в голяма част от играта бяхме двамата в това, до Weapons, до Navigation. И аз бях долу и там видях 1000. Не знам, аз видях как аз буквално бях в пъден, правих се таст и виждам как ще да правя. Как му отивам да си таковам датата в админ и гледам кил. Не, просто аз има се... Ники, къде беше ти? Ники, къде беше ти? Аз има се... Ники, къде беше ти? Да. Аз бях на Orange. Беше ли на Lower Engine? Как си бил на Lower Angel, като аз там отивах? Отдолу ония таз, където трябва да се... 1000 ти беше ли? 1000 ти къде беше? Аз не знам какво е мапата. Виж мапа. Мапата е горе вдясно. Не, да чуем. Аз бях в кафетерия. Кафетерия. Дай, това. Беше достатъчно само. Ма той му не ми каза къде е бил. И си му е вариант. То няма и нужда да казва къде е бил Симо. Ти ме видя в шибания стори, че съм в шибания на Хуиник Шилдс, където се прави. Тази игра трябва да се лъжи, пък аз съм най-добре детектив, питай Додо и Цедър. Маняката това беше малко обяс. Виждам как Иляна прави нагоре-надолу. Ама не, единственото нещо беше, че 1000 бяхме, аз 1000 и Теодор в сторичи. И си викам, няма кой да взема, нали, за всеки случай да я питам къде е. Защо Симо лефна? 1000 да знаеш, ако ти постра, не е нужно да ни казваш задължително, можеш да лъжиш. Защо Симо лефна? Ага, му баща му. На кой бе? Не си... Не вече почва. Еми, тъпо. Ще изчака малко. Ама знам, че им поста е... Всички мълчиме. Това не е свързано с... Даже на гръцки мога да пея, ама това не искам да ми се напомня. Тук някой иска ма разбере, ама този някой искам да замълчи. Сега идвам, ако някой ме убие гей. И да ли казва аз, не? Да. Да. Аз мога на много езици да пея, зависи колко съм подграбус. Искам на немски да пееш, не е много интересно. Мога да пея само една песен на немски, Ерика. Слушам. Право така, да изчакай. Ами, написа когато почна. Нема някакси гей. Ама не бе, ние почнем като си лепна в същия момент. Аха, да, разбрах. Аха, добре, защо? Обясни ми защо. Лидо, защо го направи бе, човек? Ще паквам дата. Лидо, защо го направи, Лидо? Аз? Лидо. Додо? Чакай да, предъчка не беше бе. Аз съм в момента точно на входа на админ.
Додо, Аз съм на communication, брат. Джида. Разминахме се в сторич и видях пива. Маняк е, ако съм аз майка ще умре. Абе, сега така говоря за майките на хората на момче. Започнем да говоря. ма иначе се гласува сам за себе си. Ама много Да, тъпи. много са тъпи. Много са тъпи. Не, баби, бе, Теодор. Спамете бутона. Не. Не. Не, той май е тъп. Теодор май е тъп. Какво се случва? Гласувате за Теодор. Илиада, Кой ще бъде обзнат? Илиада, Аз? гласувай за Кирчев. Не, защото Ирада гласува за Теодор. Аз съм компютър. Теодор е виновен. Теодор ме излага, че е на един малко на деба. Гласувай се, Теодор. Много сте тъпи. Ама много сте тъпи, бе, брат. Много сте тъпи. Теодоре, бе, маняк. Аз не знам къде да фък е кила. И маняка си вика, В електрикъл. В електрикъл. Той дойде на гъл в последната секунда, ма си викам, няма как да се пада толкова килтина. Маняци, аз го разбрах това. Мене детва няма в играта, го разбрах това. Реакцията на всички. Не искам да умрете да казват тъпили сте бе тъпили сте, че искам да мълча. искам да мълчите като путки. Мълчи, ти си най-голямата путка от всички. Не като майка. Абсолютно съм съгласен. Майка ме по-разговорена от... Не знам какво. Данаиле, просиш си го. Данаиле ще пуши зад ми стреля. Много ме е забавно. Сега всички. Ай, млъкниле, говориш най-много. Що? Така. Не съм аз. Знаете, че има някакъв мъртъв, като видях админ.
Знае си, че има някои мрата, видяха мен. Не съм аз, не е и дяда, не е и Теодор. Значи, не, имаше двама в Electrical, имаше един в админ, който бях аз. Имаше още един, ама не помня къде беше той. Никс, къде беше? Маняк, сега ще кажа, аз бях в Electrical. Не знам къде е Кила. Не знам къде е Кила. Просто видях, че един човек липсва. Ник, къде беше? Ник съм, чакай, си му кажи само къде си умрял. Нямам право пак. Нямам право да казва къде е умрял, аз просто видях, че някой липсва. А къде видя? Ами, просто всички бяхме без един... Без... Двама с... Никто не го видях. Значи имаше двама в Electrical. Колко бяха те двама в Electrical? Може да кажа къде съм бил през цялата игра? Чакай, никъде не бил. Къде кажи да спи? Нали, като почна играта, бях на 104 в Electrical. Сега къде си? Сега съм Мед Б изхода. Така, значи предполагам, че Кила е станал някъде около реактори и Lower Angel и Security. Не знам, аз този минут не знам какво да кажа. Аз просто видях, че просто няма някой. Чакай, Теодор, ти къде беше когато аз буквално с Иляда бяхме в Electrical? Кога точно? Горе-долу, при колко време? Преди 30 секунди. Преди 15 секунди. Преди 15 секунди бях в кафетерия. Не си бил в кафетерия. Бях в кафетерия. Добре, преди 5 секунди къде беше? Преди 5 секунди бях в Electrical и влязах тогава, ти беше там. Не, преди Electrical. Беше влезнал, беше отишъл на Lower Angel или къде беше отишъл? В Storage преди 10 секунди. Не си хора към маняка, тежко лъже. Не вярно е, брат. Дедака мадafaka се тръгва. Нека да видим. GG. Най-добри ли са, бе? Ама ако не бях аз да видя, че някой е умрял, какво става? Да, няма да разберем. Аз си му къде умря? Познаваш ли къде умря? Вече казахме. Додо, само да ти кажа, че това, което ти казах, беше пълната истина. Не съм те излагал даже. Къде разбра, че той просто заложи на сляпата, еле. А къде е това реално, че Теодори, къде го уби? О2. Къде те уби, бе? Къде умря си? О2. Това е много интересно, значи. Аз сама показва броени секунди да знаете, че ми е почти. Изми, Жоро, изми. Ще играя. Да знаеш, че не намерих флашката. Ще я потърся утре. Сутринта преди училище. Не, тя не ми е спешна сега, нали? Виж къде ви слагам силите. Ганчето. Добре. Тук го е. Защото тук го е стои празно. Така. Стои празно, пък как ти там неудобно, да можеш да подрежда дрежки. Добре. Браво. Обаче, видяхте ли кой го уби? Кой я уби? Не. Къде е това? Така, чакай, кой къде? Между O2 и Navigation. Кои всички? Кои всички сте на ответ? Аз Тедо видях, че е на O2-то, аз съм на O2-то, други не знам.
Кирчев също е на ответо. Аз бях цял, после на админ имах един такс, а те отиваха да го правят, затова аз правих таска. Ти не си бил на админ. В админ съм. Чакай, Сега имам съм в предположение админ. за тялото. За тялото имам предположение, че е около Navigation, защото видях Иляна да тръгва натам. Между O2 и Navigation е трупа. Така, или е селф-репорт, или е Никито, когато е вентнал. Според мен е Никито, защото аз когато бях отишъл на админ и Симо беше там и отправяше това саботажа, Никито го нямаш. Аз съм в Корич, аз буквално бях в Lower Angel, когато изобщо се гласува. Майката на Додо да умре, ако съм импостор. Ники, честно, ако си импостър, се самоуби. Ако? Някой излага много жестоко. Аз съм в Сторич. Бях в Сторич. Тук май е било селф-репорт. Ясно. Май е било селф-репорт. Сега знаете, че Знаете ли кое ще е тъпо за импостора? Буквално седим всички ще е ръка. Правете си тасковете. Кирчев много жестоко фейкна този таст. Бягай Кирчев ще е папа. Бързо. Сила, знаеш кой е? Къде е тялото? Communication. Къде е тялото? Ако не знаеш кой е. Аз бях с Симо в мед. Да, тежък си репорт, обаче. Сило, тръстваш ли ми жестоко? Веднъж. Веднъж ще е. Май това тръстът ми Чакай. Тръстни. Пъкни сега, ще го изчита. Така, чакай. Абе, чай да си изчитат сметките. Чакай да ти обяснявам сега нещата. Значи, виж, пусна се реактор и аз бях в Navigation и по едно време идва... Той. Не, брат. Прекарах твърде много време с тебе. Знам. Дай кол кюбара обаче, дай кол кюбара от всички. Да, аз буквално го разбрах една като фейкна таска. Ама аз Да, и аз. другото Иначе то пуска. Бах ти когато пусна. На мен ми стана ясно още от селф-репорта в цялата игра. И май, те да отиде да го прави, но Не, убийте. те беше в Communication. Нека да Иляна, брат, който се случи е, отиде да оправиш кислорода и умре. Да. Браво, Александре.
също да кажа нещо. Още едно нещо, което те издаде е, че не беше шибан детектив. Какво? Че не си детектив. Аз между другото говорих, обаче съм се бил мютнал през цялото време и го осъзнах накрая. Иначе сега да почна да развивам някакви теории против Никито, примерно. Защо ме видял с тази съм импостър? Защо да не си импостър? Имаме най-силните. Добре, сега да мощнете мачове в конца. Не знаете как да го правите. Аз не знам как да го правя. Аз знам. Аз го правих. Аз го правих. Млък! Пък съм не бейквам. Аз какво някой ще дойде? Добре, вече не съм тук. Някой горе, някой пътин горе. Браво е, Додо! Браво е, Додо! Защо така си направил, Додо? Додо го видях как Сега какво стана? Слушайте сега много внимателно, да ви обясня ситуацията. Маняк, само килна иска да ме обидим. Значи аз и Иляда отиваме да оправяме горния от 2. Само гледам Додо до тялото, как бягал този. Не иска. Просто Додо иска да спаси нещата. Ама това пък, Не знаете ли просто какво? трябваше да приведем Всеки път като убиете някой, пускате нещо друго накрая на мапа да не се личи. Да, пък не точно от 2 и ще там да го уби. Не, то аз правих кода и той ме уби, докато го правих. Точно натисках тикчето и той ме уби. Илян, защо имаш война на ръка? Не ходете на лук, вече Додо ще кемпи там. Да, бе, махни, Ники, не си забавен, бе. Ай, махвайте. И майки ще. Къде? Намерих трупа в... Къде е кила? Точно под Upper Engine. Self-report. Trust me guys, self-report и слушайте сега защо. Слушайте. Значи аз тъкмо се видях с Илияда и тя отиваше нагоре, така че няма кой друг да е за толкова време. За точно тук си ходи цялата работа. Ако е Никито и е вентната. Няма как да е никито да е вентнал, защото ще да видя на хуйника вента да се дига. А никъде. Така. Пуснах малко забавата, кой къде беше. Тедо е в Upper Engine и току-що направи self-report. Аз съм Lower Engine, тък му видях Илияда как мина. Добре, бе, този път даже не ми трябва да бъда детектив, бе. Направете го малко интересно, бе. Как няма хора, как? Брат, аз кликнах, ще вам... Исках да натисна саботажа. Да, това. Просто Теодор не се беше падал след това. Маняк. Аз със се пада от 10 гира.
Ники не Маня съм казва, въобще не съм се падал. Няма и да се падна обаче. Точно така. се малко пред. Ще те намерим. Аз не мога да се падна по другата леса. Той си му падне ли се знае, че сме дет. Много разгадаваме. А между другото, какъв е кулдауна на килърите? Ясно, защото нали ако е твърде малко, то малко и си са безпокойно. Да, 40 е... Такова. Ще се добре. Един липсва. Да, точно това ще да казвам, че един липсва и един от отива в кафетерия. И този един, който отиде в кафетерия, беше Симо. Симо. Маляк, ти лут ли си, аз не отивам от то двето, аз отидох от админа. Знаете ли какво? Мисля, че видях Александър да вентва в Шел. Не знам да кажа правилно Шел. Александър беше в админ и оправи един кислород. Не, аз мисля, че видях по-рано да вентва. Смисъл, когато се разминах с тебе. Не ме видя, бях на шилт, оправих шилт аз. Така. Значи, къде си? Обяснявам. Теодор? Аз и бяхме в отдел, бяхме горе и аз отидох по Weapons и кафетерия отидох. Не, имаше един на Weapons, имаше двама на O2, един от тези тримата липсва. И това е Теодор. Сега остава Дито или Симо. Аз не съм ходил в двето цяла игра, това мога да ви кажа. Значи, Къде изключваш Илиада? Къде изключваш Никито? така, Ники къде беше ти? Аз сега съм в електрика. И Рада къде беше ти? Аз съм в Shields. Ама в крайна сметка, къде предполагаме, че е кила? Какво ако е примерно нещо от сорта на Lower Range, където е Ники? Не, O2. Аз съм електрика. И какво вика? Значи, плъм ти три братленце ти. Ако не си ти е Симо. Не мисля, че пак ще бъде Елена. Това е прекалено много да бъде Елена отново. Защо мене ме подкимай? Те ли си пак? Най-логично. Майка ти е логична, бе. Симо, защо Симо? Още ние тримата бяхме в кафетерията и изведнъж един я изчезна. Маняка, аз бях в кафетерия, отидох в админата. Ясно. Така, елате всички. Има какъв си. Геймърство. Майке. Правиш много геймърство. Време да се репортна. Сима, защо заключи вратата? Сейба това да твой всички върти. Сейба не мога да... Сима, защо заключите врата, Симо? Няма време, майко. Симо, дай време. И първоначално си мислих, че ти обаче просто го изигра твърде колд. С фъкинг време да клъчна, маняк. Тому в навигейшън ли е? Снимам за тюрече. Не, си му го Ето убива, когато взеш камери на security. Не убиме в камери, бе, брат. Тогава ще имаше 3 бъда кислород. Защото си соп, маняк. И то някой като отиде в коридора, пак ти изписва, че има един по-малко. Ако това нещо го знаеш, нямаше в момента да съм деткас. Аз го знам това, обаче просто хората не ми излизаха като бройка и знаех, че някой е умрял, но си мисля, че някой кислород. Кирчев, брат, когато аз бях на камери, ти влезе в админ.
той тогава точно ме уби. И си мислех, че ти тръгваш да гледаш админ. Камерите светнаха и спряха да светкат, да. Ма не, в смисъл, аз си помислех, че ти тръгваш да гледаш админ и както сме двама в камери и да си остане само един, пък камери да не светят, брат. Беше доста лошо. Нема как, то просто... Късмет, какво да кажа, късмет? Аз пък казах. Аз знаех, че е видео или ти. Аз знаех, че е един от двамата. Трябваше да пробвам друго нещо, ма ще си го оставя за по-късно. Ако се падна втори път импостър, бе. Не вярвам. Аз се падна импостър и заведнъж се падна и аз знам кой в момента. Ма някак какво да направя, че точно тогава ще се падна ще бъде импостър, точно когато не го искам. И да долу си гейме. И аз се паднах импостър точно когато не го исках. Или да даш ми 5 лева и ядвам онази. Даваш ми 5 лева и ядвам онази. Правим ли го? Ядва я без пари, бе. Аз ще ня преди малко. Не е вдигал. Телефонът си занима, не да го вдига. Ами, без това не мога, защото... Горе. Горе, бе, няма време. Има време. Добре. Чай да ви. Така. Кой беше? Кой манав беше? Да fuck you Кой от me? вас манав беше? Така, Какво? Кой видяхме? Додо, кой видяхме да излизал там? Тодор. Дедо е. Не, чакайте, не, искам да обясня нещо. Махнете, нали току-що казах кой беше? Да. Така, аз се въртях, отидох да видя дали е в Navigations, но го нямаше. Намерих Начо Чеме, аз си ляда много чуден и го нямаше този пит. Излизам и ляда е мъртва. От някой. И аз мисля, че знам кой е то. Ники, къде беше? Аз съм в... Аз съм на хода на Electrical сега. Така, Дедо, може ли да обясниш как? Дедо, Кажи. къде беше ти? Къде беше ти? Значи, Отивих кафетерия надолу. да. Те ма видяха, аз си правих астероидите в Weapons. Не, беше от Да, Oxygen. достатъчно не е, Теодоре. И не правиш ответо, въпреки че останаха 10 секунди. Аз отидох на одето и го направих одето и Иляна беше. Ако бе аз бях импостър, просто нямаше да направя ответ. Знам. Ама се въртях да видя къде ще е кила. Или Ники е вентал. Да, Елени. Айде бе! Много добър! Защо? Не, то беше... Защо ако някой не е бавно просто се- защо все още съм аз? Додо, Защото... Ти правиш най-малумните килвелци. Додо, Додо! Беше това, той проша да остава кислорода да ме приключи. Додо, Чакаме Еляда, влезва в съд. А тя ти е звъняла. Майко, сега ще направи на нищо, че не ти на Боже. Какво? Викам, пиши си смъртния, ще направи на нищо. Додо, О, Така, и аз минимапа на полярния. абе, мъкнете не мога чуя Теодор, бе. Абе брат, как ти да смениш мапа на полярния? Не, нямам да е полярен. кажи. Иляна, кажи, че ти трябва да мога да покажа с пътя. Ама аз играта не мога без цяло. И мен ме изкара. Дисконекта на всичките. Трябва да кажи, че Само ако играта. не влезна в Знаете, правило... че може да се къстите с Мъкни, Николай, че ще говоря нещо важно. Ако това да ти казах да питаш не влезе в система, не питай. Е така. Не, какво да питам, аз забравих. Провери се след малко чата, но ако не влезе в система, не Дит ми кажа, че лекарно ли? Да. Ако не влезе в система, не питаш. Просто. Да. Защото колкото и да е тъп този човек, не е чак толкова тъп. Дано. Додо, айде бе. Малко трудно му се обясняват нещата, ама Добре, нали. добре, хайде мокнеш. Май говорите за Додо. Кой го пусти? Да. И...
на баш, че Никито. Айде баш съм аз. Никито е. Ай на баш, че е Кирчев. Кирчев, сигурна съм, че е Александър. Значи Илиада, щом така каза. Това са майнд геймове, всеки път. Така, мютвайте са малки му братленца. Някой ще дори науката. Умрила. Искам всички да мълчат. Някой вентна на Вен Бейс. Някой вентна на Мет. Къде е Кила? Кирчев мълчи. Не знам да fuck you mean. Килата на Мет, някой вентна от Мет. Някой вентна от Мет Бейс. Кирчев, млъква е бе, брат. Кой от вас беше покемони? Илиада, къде си? Аз съм в секюритито, там гледах камерите. На секюрити с Мет. Преди това къде беше? От Мет Бей. Не е Еляна, не е Еляна, защото някой вентна от Мет Бей. Абе, тихо е, брат. Теодоре, защо бе Теодоре, бе? Млъкни, Илиада, къде беше преди това? Значи бях в security, преди това бях в Upper Engine. Upper. Upper Day, който и там. Защо те видях да идваш отдолу тогава? Добре, не помня откъде съм дошла, но сега съм в security. Илиада е. Илиада е. Не, Теодоре. Кирчев, тялото е в електрика, видях я да идва отдолу. Някой се венна от Медбейс. Някой отиде в Медбейс, брат. Не ме прави на хака. Кирчев, тръст ми, бро. Сигурно съм Никито е. Тръст ми, бро. Бах ти тапаците, не мога повярвам. Ами не е Тедо, това ще ви кажа. Тедо, ай спиши в чата. Ай. Кирчев, запомни ми думите. Запомнете едно нещо. Додо, когато мълчи, е импостър. Значи е Додо. Додо. Добро. Склонете май. Гледай как Никито спечелят на склоните.